Гледате дискусионно студио, аз съм Стоян Иванов, а в студиото е господин Даниел Божилов, юрист иначе, е от гражданската организация Ние гражданите. Здравейте, господин Божилов. Здравейте на вас и на зрителите на телевизия СКАТ. Така, говорих си в първата част на предаването с Лъчезар Томов, доктор на математически науки, преподавател и в висши учебни, и в средни учебни заведения. Говорихме се за 15 септември и за училището, скуката, науката, за начина по който все го реформират нашето образование и така. С вас пак ще си поговорим за реформи. Продължаваме на темата реформи. Думичка, която българите намразиха май още в началото на 90-те години, когато Димитър Луджев под формата на реформата, така човека от Бургас е реформа като мене, взе да става омразен. Е, направиха вече тази реформа, нали? Съдебната, май... Направиха. Всичките реформи ги направиха. Ето и мониторинга ни свалиха. Да, имаме добра новина. Мониторинга от Европейския съюз, който датира от 2007 година, най-сетне официално е свален. Така че вече имаме реформирана съдебна система, само където нямаме главен прокурор и скоро няма да имаме. Нямаме нов виш съдебен съвет, какъвто и скоро няма да имаме. И на практика дори нямаме и регулаторни органи, които трябва да водят институциите, които на практика защитават най-вече интересите на гражданите и на потребителите, защото те са призвани за това. И на практика ние имаме една разградена държава. Хайде да започнем едно по едно. Тая фиксация в темата главен прокурор, тя си имаше свои причини, но хубаво да е. Нали Гешев вече го няма? Гешев вече го няма и нормалното така, беше. Има си, изпълняваш до не длъжността ми, функцията главен прокурор Сарафов, заместника му до не отдавна. Така. Принципно да. Но идеята и на Конституцията, и на законите ние да имаме не някакъв изпълняваш длъжността, който днеска го има, утре го няма. И който е избран просто е така, колкото я замества. Кой трябва да избере новия главен прокурор? Ами Висшия съдебен съвет. И то си има цяло описана процедура, където той трябва да дойде, да представи приоритетите си, да представи вижданията си. След това да го изберат и да му дадат един мандат, който е разписан в закона, който да изпълни това, което де-факто по принцип е представил като концепция и визия. И тогава вече може да говорим за законност, за правова държава или нещо от сорта. Ние това обаче го нямаме. А кой трябва да избере Висшия съдебен съвет? Защото, поправете ме, ако го реша, но още... Съдийската квота си избраха своите представители. И прокурорската квота избраха своите представители и остана парламента. Само, че там нещо и дурмата явно не стана. И те не бързат да избират. Те на практика да си дадаха зор в началото, като стартираха, да изберат тези, които им бяха неудобни да сменят шефа на Сметната палата. И покрай него там избраха и стария нов шеф на БНБ. И това беше с регулаторите. Те всичките регулатори на практика са за преизбиране. Можете ли да ме обясните, ще стигнем до другите регулатори, но можете ли да ме обясните защо парламента, след като вече има съставени ясни мнозинства, даже са направили конституционно мнозинство, доколкото разбирам, заедно с ДПС, защо не избира, не изпълнява задължение, защото това е задължение, не е право. Задължение. Задължението си по конституция да избере свои членове от парламентарната квота във Висшия съдебен съвет. Еми, очевидно, по принцип нямат желание. Или не могат да се разберат за конкретните хора. А много искат, но нямат желание. Да, много искат, но нямат желание и този проблем по принцип вече виси с години. Да не говорим за органа, който е призван пък да контролира съдиите и съдебната система. Инспектората, че те на практика изкараха вече трети мандат. Почна ли третия? Ами, ако не е, почнал наближава. Този орган много отдавна трябваше да бъде... Беше избран с един мандат... Изкара си го, не избраха нови, те продължиха, даже имаше решение на Конституционния съд, че след като не са избрани, тези неща трябва да продължат. Продължиха още един инспектората мандат и сега ще подпукат трети. Еми, общо взето е така. Само, че проблема е, че Конституционния съд наистина каза, да, те могат да доизкарат до избора на нови
членове, но от всичките мотиви на Конституционния съд се виждаше, нали, че това е едно временно положение, което така запълва един вакуум от месец, два, три. Не, докато заради някакви забавени процедури, парламента все пак успее, нали, да... Да, просто за да няма вакуум, но във всички случаи е ясно, че това е някакво аварийно нещо, което е с кратък хоризонт за времето. А то се получи вечно. На практика, ако се продължава в същия дух, тя Точкова се пенсионира като шеф на инспекторат. Да, Точкова. Добре, ама сега се чува, че напредвала работата по Конституцията. И там в Конституцията даже май един от вариантите е въобще да няма длъжност главен прокурор, нали, тая фиксация върху тая длъжност. И хубаво да е, добре, няма да има главен прокурор, ще има шеф на Върховна касационна прокуратура, който ще кажи речи същото. Другия въпрос е, че конституционната структура на прокуратурата е замислена по такъв начин, че тя да е пирамидална. И когато отрежем главата на практика на пирамидата, то ще се получи едно нищо. Защото на практика ще се получи един вакуум по отношение на кадруването. Тоест издигането, преназначаването. Защото председателя на, евентуално, ако остане на Върховна касационна прокуратура, няма да може да предлага районни прокурори. Поне такава е логиката на закона в момента. Колко още от тези регулатори, контролни институции висят в празното пространство? Ами почти всички. БНБ все пак направиха избор. Стария шеф, стария, но го избраха. Да. Там общо заето узакониха престоя му, но в останалите не е така. Добре, искате ли малко да приземим чисто, нали, тези теми за държавността, за държавата и за държавността и нейното разграждане, да ги приземим долу на практика? Ами долу на практика идеята е, че държавата се управлява от конкретните институции. И ние работиме с тези институции, искаме нещо, очакваме от тях нещо, те да свършат. Но... И смисъла на това да има мандатност в тях, да има някакъв избор, е да има все пак някаква възможност за независима преценка на тези хора. В момента, в който ги държат във въздуха, на практика те спират да работят. Което пък удря върху нас, защото ние като отиваме да искаме нещо от тези институции, било да си вадиме някакво разрешително, било да нещо друго, ние на практика се сблъскваме с една стена, и защото просто всички там са демотивирани, те не знаят какво ще стане утре, не знаят кой си и как да ти угодат или да не ти угодат, и на практика държавата спира да работи. И ние това най-ясно го виждаме, че проблемите се трупат и ние тичаме след тях. И в един момент започват някакви оправдания, но работа не е свършена. Но в същото време резултати от реформата има. Освен дето махнаха лошия Гешев, след като някой гръмна бомба до колата му, ние видяхме какво ще се случи. След това убиха Къру, който с оне запис казваше, че Гешев, нали, как ще бъде свален, и къй ПП-тата са наши хора. Как беше буквално цитата? Идиот или каква думичка използва? Не си спомням това. Ама са наши хора. Той така. Алексей Петров така казваше. Изведнъж така, като гледам, да, не стана опасно да общуваш с ПП-тата и да са твои хора. Васил Божков обаче се върна и с 19-те обвинения излезе под домашен арест, дава пресконференции, на които нищо не каза, но даде пресконференция в място. Поддържа интерес. Да, поддържа интереса. И интересно, че прокуратурата, която отначало беше обявила, че ще иска задържането по стража по другите обвинения, там е много тежко обвинение. Има, да. Еми, се отказа. Ами, самия факт, че Божков се върна и че демонстрира едно такова спокойствие, че нещата се развиват по познатия тертип, че той изкара там няколко дена, колко седмица ли изкара в ареста, след което си го пуснаха и сега постепенно ще почнат да го изпират, предполагам. Имаше други обвинения, някои от тях в съдебна фаза, само че междувременно тези съдилища, които водяха тези дела, ги закриха. Ари прокуратурата още те закриха, добре, но те закриха и спецправосъдието. Къде са сега тези дела всички? Тези дела трябва да са отишли в СГП. Софийски градски съд на практика подсъдността мина, но дали са отишли, това вече не е. Не, аз това ще ви питам като юрист, защото все пак ги следите по-добре от мен тези неща. Да чукате някои от тези знакови дела,
да има разглеждане на поредното заседание в Софийски градски съд? Ами не, няма. Няма и там има един проблем, който го знаят всички и той е много отдавна. Софийски градски съд гледа какви ли не дела и е страшно натоварен. И смисъл от този спецсъд, който бяха създали, в най-добрия случай беше, че делата там вървяха бързо. В смисъл, че то беше нов съд и като цяло по принцип не беше толкова натоварен, имаше възможност малко да дръпнат напред нещата. А има известна специализация. Това не е спецсъд, а специализация по конкретни теми. Не, те в Софийски градски в момента съдиите наказателна колегия са си специализирани. Друг е въпросът, нали, че там наистина сферата е малко по-широка. В специализирания съд беше за по-тясна група престъпления. Но във всички случаи беше ясно изначално, че с закриването на спецсъда делата ще се пратят в трета глуха, защото ще почнат да върват, както вървяха във времето те, много по-бавно. А те бяха две нива на спецсъда, нали? Те са първо и второ ниво. Първо и второ апелативен спецсъда и вече последния си общи упражняваше, да, общ контрол върху законосъобразността. Еми, ето, постигнахме се резултатите. Знакови дела, и то не само, да кажем, посрещу някои, които там можеха да ги обвиняват, че те по политически мотиви нещо са опитали, но срещу те всички, по принцип, един момент. Трафиканти, наркотрафиканти, организирани престъпни, международни организирани престъпни групи, дали не те суперизвестните, нали, бизнесмени, не те. Не, висят факт е, като пренегаш. Факт е, че 800 дела. Че специализирания съд постанови някои знакови присъди. И сега, да, примерно по някои дела, като делото Иванчева, имаше някакъв спор и това, но в 95% от случаите за присъдите, които издаде специализирания съд, обществената реакция беше положителна. В смисъл, че обществото беше убедено, че е постигната някаква форма на справедливост. Мисълта ми беше, този въпрос ми беше следния. Не се ли получи такъв ефект, за да защитим някои наши бизнесмени, от обвинения, не изгърмяха ли над 500 дела по това начин? Всички те висят като прави. Ама естествено, точно това стана. И то дела срещу наистина престъпни групи. Това стана, но за съжаление менталитета на демократична България, която е в основата на тази съдебна реформа, е точно такъв. Те са обслужващ персонал. Това го знаеме. Че техни близки хора бяха попаднали, Иво Прокопиев основно, под ударите на закона и само и само да му се угоди на него, което му беше фикс идея да се отърве от главния прокурор, на практика се направиха такива безумни реформи, че в момента де-факто правосъдието сега спря. Чакайте сега, съдът, включително спецсъда, и на първа, понякога на втора инстанция, режеше прокуратурата много здраво. Нищо, че спирали ме дела, връщали ме дела. Така е. Аз затова казвам, че спецсъда се ползваше с едно одобрение от обществото, защото те не бяха като, нали, някакъв орган, който им поръчваше, той е виновен, ай, но съдете го и го вкарайте в закона. Имаше и случаи, в които поради лошо свършена работа. А понеже споменахте Иванче, Върховния касационен съд, нали, добрите в кавички, за демократичната в кавички общност, потвърди тая присъда напълно. Това е така, да. И каза, че е абсолютно основателно издадена на първа и на втора инстанция от спецсъда. Така беше, да. Но го дам това дело за пример, защото в обществото имаше, нали, за и против и едно деление. Това е, може би, единственото дело от всичките, които изгледаха в спецсъда, за така обществено позиционирана реакция от двете посоки. За другите, обществото беше доволно. Независимо, нали, кога някой е оправдан или кога някой е осъден. Но ако това са все пак в областта на наказателното правосъдие, там сблъсъка на те големи интереси на върховете. Не, няма да завивам разговора на друго ниво. Огромните проблеми, с които имаме с бавно правосъдие, формализирано и в гражданските дела, ако щете, и в административните и прочие. Няма да завивам на това. Говорили сме с други гости. Пак към контролните органи, чисто практически да завивам. Чувам, че политиците се канели, били решили, даже някак си предсрочно, защото го били обещали пред Европата, пред Брюксела, пред Еврокомисията, да изкарат ЕРП-тата на свободния пазар. В смисъл, на ток. Ток. В смисъл, няма да излезем ние битовите потребители, директно, обаче те, които нас не снабдяват директно, ЕРП-тата, ще излязат на свободния пазар. И сега,
от един от тези регулатори, КЕВР, Комисията за енергийно и водно регулиране, казват, вижте, сега има един фонд енергия на ефективност, който частично може да обере удара, обаче при по-големи трусове на този пазар, които е много възможно да се случат, част от парите, от сметките, ЕРП-тата ще бъдат принудени да прехвърлят върху клиентите. И тези ЕРП-та ще дойдат при нас, т.е. при регулатора, и ще ни представят едни сметки и ние ще трябва да ги одобрим. И може да стане така, че тока изведнъж да скочи рязко. То не може да стане. То точно това ще стане. На практика, от правителството ни успокоиха, че нямало да стане. Еми те от правителството... Там някакъв министър има, който така и не му запомни. Те от едно друго правителство така ни успокоиха, че като изкарват малкия и средния бизнес на свободния пазар, няма да има някакви кой знае какви шокове. И резултатите ги видяхме. Видяхме ги с рязко увеличена инфлация. Видяхме ги с рязко увеличена инфлация, с рязко вдигнати цени за тези потребители, т.е. бизнес потребители. Защото когато малкият цех или пък работилница, или пък магазин и така нататък, и това удари... или пък дори телевизията, и увеличиш удари... рязко цената на тока, ти трябва да избие от някъде. Ами да. И реално удариха най-вече малкия бизнес. Малкия и до някъде средния. Защото големия бизнес се ориентира. Те си направиха търговци за електроенергия и започнаха да си купуват сами. Без посредници, така че тях тия цени не ги удари. Но за сметка на това всичко дребно, което е... И те получиха и компенсации. Има предвид едрите. Да, те получиха и компенсации. На практика това го отнесе дребния бизнес. Сега идеята на Кирил Петков очевидно е да се покриват едни дисбаланси в енергийната система от битовите потребители. Защото тази идея, която в момента те заложиха в плана за възстановяване и устойчивост и която ни я предлагат цените на тока. Това е една стара идея, която Кирил Петков преди две години и нещо, когато беше премиер, се похвали, че това е негова идея, той го е измислил. И това щяло да бъде много хубаво. Това нещо беше записано от правителството на Кирил Петков в плана за възстановяване и устойчивост, при положение, че в този момент никой не ни е карал да правим такова нещо. Да, така е. А като за капак и в момента, това, което бързат да направят, защото вчера мина това на първо четене предложение относно битовите потребители, е в един период, в който действа един специален регламент, който влезе в сила от миналата година, който е точно в обратната посока. Европейски регламент. Европейски регламент. Регламента не е ли задължителен? Регламента е задължителен. Но той по принцип дава и правни възможности. В смисъл, че в него се създават правните възможности и битовите потребители добре, да се останат на регулирания пазар. Защо го правят тогава вашите наблюдения и подозрения? Ами, моите наблюдения и подозрения са, че това се прави, за да могат да се защитат едни инвестиции в ВЕИ-та и най-вече в тези батерии, за които говориме непрекъснато. Е, там са замесени пак свързани с ПП-та фирми, свързани, доколкото разбрах и с Прокопиев фирми. Там са замесени фирми с Прокопиев, замесени фирми с ПП-тата и най-интересното е, че точно по времето на ПП-тата, най-голямата батерия, която е на Балканския полуостров, а може би в Европа, която България има, случайно нещо взета гръмна. И в момента вече колко години минаха, никой не може да поправи това. Павец Чаира ли има? Павец Чаира. Ами тя не може да се поправи така, лесно. Това е уникален проект. Там ще трябва да викаме пак японците, ще не струва стотици милиони, ако не е милиарди, то това не е. Но Павец Чаира не е батерия в този смисъл, нали? Не, просто, зато смисъл е същия. Да, да, ефектът е същия, че даже много по-добър. Да. И във всеки случай, по принцип... Ами там имаше ли разследване? Кой се оказа виновен? Ами никой не се оказа виновен, не знам да е имало и разследване. Ба така от само себе си, докато е ремонтирали... Еми, докато е ремонтирани, се оказа, че нещо се е щупило, което се оказва, че е непоправимо. И ние сме имали на времето, като го градихме, такива технологии, че сме можели да го поддържаме и да го правим, но вече очевидно ги нямаме и няма как да се случи. Съвместна работа там, високотехнологичните решения, и те бяха уникални, наистина ги направиха японците. Сега съм дъртичек и си го спомням, когато... Да, както и да. Японците бяха, да. Към момента... Най-върховите технологии, които и до момента са върхови. Да, но към момента няма информация българското правителство да се е свързало с японците, те да са дали някаква оферта и да са казали, нали, това може да стане, може да не стане. Просто не се прави нищо по този въпрос, освен да се говори. Но ние тепърва ще налееме няколко милиарда в някакви такива батерии, които е доста спорно какъв ще бъде ефекта. Но за това ще затворим предсрочно пък мариците и мините там.
И с мариците там отново в плана на ПП-тата е заложена една огромна бомба, защото ние видяхме в фонд иновации какви пари към кой се разпределих. Да си правиме вафлени чашки, които са открити, но това за България е иновационно, но за сметка на това фирмата е свързана с ПП-тата. Да си правиме там някакъв затворен цикъл, роботи, хлебарки, нещо от сорта на фирмата на Секомо, която също е свързана с ПП-тата. А тези пари по своя смисъл са заложени в плана именно като един буферен инструмент, който да компенсира щетите от това, което ще настане във връзка с спиранията към преминаването към зелената сделка. На практика за нас това е спирането на тецовете и някой друг. Господин Божилов, изтече на времето, но аз защо имам впечатлението, че тук пред нас се разиграва, само че вече на по-нов, по-високотехнологичен, по-модерен някакси вариант на това, което наблюдавахме 90-те години. Тогава наследниците на дърта комунистическа номенклатура и стопанска, и особено ДСЕ, имаха 90 на 100 случаите, 95 даже на 100 случаите, следната идея. Да цъпцаросат някое предприятие, да го източат на входа и на изхода, след което те да го приватизират, да нарежат машините, и която е читва да могат да я продадат, да нарежат машините на скрап, да приберат парите и да избягат. Това им беше идеята за пазарна економика. Защо имам усещане, че в момента наблюдаваме само, че на по-високо технологично ниво и по-модерно такова, по-неолиберално ниво също. Перзиев си го каза, че той сега се стреми да влезе в политиката, но като го питаха къде се виждате след 10 години, си каза на Бахамит. Тоест точно това, което сме го виждали 90-те години, гепи и бягай, горе-долу вече си ни го казва, че това ще ни се случи. Бахама мама. Даниел Божилов, юрист от гражданската организация Ние гражданите, беше мой гост. Благодаря ви, господин Божилов. Благодаря и аз.